собствеността на поколенията самодейци в Коматево. Следващите ни участници са хор Тракийски ритми с ръководител Румен Руменов. Те ще ни изпълнят две песни, с които на 6 август 2017 година спечелиха златен медал на Европейският шампионат в град Свищов. Пинем се пее и Онеди ни мамо в изпълнение на хор Тракийски ритми. Че той е не само ежедневна и обредна храна, но народът ни е свързвал с него приготвянето с най-съкровени и чисти послания, символи, които трябва да осигурят живот, плодородие и изобилие. Ще чуем едно прекрасно стихотворение на тази тема с заглавие «Рецепта за хляб» на варненската поетеса Елка Няколова, която е стар и добър приятел на читалището, гостувала многократно на литературни срещи и четения. Стихотворението ще изпълни Спаска Христова. Хляб се прави с любов, смисъл за нещо хубаво, с бяла надежда, с която целия свят да опашиш. Гледай да не изгубиш думите, които само за този миг пазиш. С образа майчин спомена,
в ритъм от нейна песен, сей и присявай бялото не брашно, а очакване. После тръпчинка в средата зла не издълбай, лесно е. Вместо мая прибави най-щастливия миг. Месиш и галиш чистото ласкаво, жадно и жарко. И не забравяй, правиш женско свещено действие. После във урната слагаш на душата разжарени. Къщи ухая на хляб, снизъл с светата селенство. Гледай да не забравиш света, защото хлябът безсолен е също тъй безвкусен, както живота безсолен. Винаги да имаш в дума си сол и хляб. Ако пък нещо забравиш, ти ми повикай, моля те. С набръшнени ръце ще сляза детето ми. Моя чердак е висок, скърцат гредите от старост. В облак дъждовен ще слеза в дъжд, притворен, докато всичко ти продиктува.